Здравейте хора, аз съм Crossfire Emotion и това видео ще бъде на български специално за всички българи. Какво ще правя в него? Ще видим дали този, когато виждате на екрана, български гений на съвременната музика, този меценат на съвременното изкуство, този гений в областта на... Направо нямам суперлативи за него. Този уникален изпълнител. Дали е чак толкова добър? Той дори помня в V-Brother преди няколко епизода каза, че дует Ритон му завиждат за неговата уникална кариера и неговите многобройни фенове. Но ще видим дали наистина е чак толкова добър. Как ще го проверим това? Ще се опитам да изпея неговата най-прочута песен Отиваме на Кобон с О, главно О, точно така. И ако я изпея добре, значи не е чак толкова добър. Ако обаче не успея да я изпея добре и не се справи изобщо, значи той е съизмерим с Фреди Меркюри направо. Той може да се нареди между Елвис, Фреди и още много други величия, ако е така. Продължаваме с песента. Дано ви хареса, хора! О, Боже! Смешно ми е дори като го гледам. Отиваме на купон. На купон, пак отях. Отиваме на купон. На купон. Отиваме на купон. Ще се кълчим до сутринта. Отиваме на купон. На купон до сутринта. Ти ме хващаш за ръката и ме стиска силно. Допира се до мен и ми казваш нещо тихо. Се усмихвам и ти разбираш, че ми е яко. Настроението е на 6 и музиката също е на 6. Все тук сега заредени с емоция. Сърме добре. Дори и без море, ние сме олеле. О Боже, ние сме олеле. Това беше това, което знам аз от тази уникална песен. Вие преценете дали се справих или е наистина чак толкова трудна и не мога да я изпея. Това беше от мен, хора. Ако харесвате моите видеоклипове и искате дори още на български, специално за всички българи, споделяйте с приятели, сабскрайвайте, лайквайте видеоклипове, можете и да коментирате, ако не ги харесвате. Всяко ваше мнение е важно за мен, така че пишете. Можете и да ми пишете във Facebook, на моята страница или ако ми намерите профила, но това ще ви бъде доста трудно. Окей. Това е от мен, хора. Чао. Ще се